Na, nicht jetzt, ich muss. Okay, später werde ich. Ich habe Wein gekauft und können wir wieder trinken. Machen wir? Das ist gut, fuck you. But, so you don't fall. You heard it all there. Yeah, sorry. Nico, много тракаш, много тракаш, Нико. По-малко тракай, Ник. Ник, не тракай тук много. Okay, go. Ана, не се държа него. Mit zwei. So. Bravo. Also. Bravo, Leute. Yeah, das ist gut mit zwei. Внимателно. Ще прикни ки, е така, прикни. Ана, когато е така, прави мозъл пъдна. А? Окей. Off you go. If you come back... Yeah. I went for a roll, but mine are too small. They're Anita's. Окей. Какво ти каза? Ходиха да се парзалят с шайдата днеска. Давай. С коя са с нас? Да, с тяхната. Давай, никой не чукай на вратите на хората. Не, идва сега. Давай нататък, отивай нататък. Нищо, ти не дай да стоя пред вратата. Давай. Парзалят се, Ана. Сви краката малко. Сви краката. Давай, точно така, Ана, сви краката. Така? Да, надолу, е така, крикни. Давай и се... И по-смело, сви краката надолу, сви... А, така, и така запази равновесие. Давай. Това е. Давай. Аз мога бързо. Браво. Виж как прави батлите.